на красивата ми съпруга. По случай първата ни годишнина. Дейвид Мерик представя. Бърт Рейнолдс. Лезли Ен Даун. И Дейвид Нивен. Във филма груба обработка. Който бих искала да имам. Твоя балон. Ей, Джек, нека да танцуваме. Ще танцувам или? Нека пием още шампанско. Тладур, ще ми донесеш още шампанско, нали? Здравейте! Оставяте много приятен вкус! Много приятен, наистина! Вие сериозно ли? В живота си не съм бил по-сериозен. Защо имитирате Тони Къртис? Не имитирам Тони Къртис, имитирам Кери Грант. Имитирате как Тони Къртис прави Кери Грант. Всъщност Кери Грант вече не играе Кери Грант. Мислих, че ще бъде един приятен начин да се запозная с вас. Оригинално, но ви препоръчвам да имитирате някой друг. Страшно добре имитиран Джек Роудс. Кой е той? Аз? Много добре. Имитирате отлично Джек Роудс. Благодаря. Коя сте вие? Джилиан Бърми. Ах, какво чудно име. Надявах се да го кажете. Джилиан звучи като количество, като първото число след трилион. Джек, скъпи, елай се запознай с сър Самуел. Сър Самуел Сакс, това е Джек Роуд. Сър Семюел? Къде си мислиш, че си Шиила? Ти ми казваш сър, когато ми сядаш на коляното. Я мъркви, изчезвай. Да, Шиила е опасна малка побойница. Шиила, сър Семюел, искам да ви запозная с... Размъждай си, мила, да отиди ми умрем, но без явна лакомия. Е, добре, добре. Приядоха също и ти. Аз съм Джек Роудс. Вие сте американец. Да, моя ли е вината? Отдавна ли сте тук? Живея тук.
Има ли някой там? Има ли някой там? Пръскам се. Хайде, трябва да вляза в клозета. Хайде. Губих за вас. Не си отивате, нали? Мислих, че си тръгвам. Сама? За сега лека нощ. Но толкова е рано. Страхувам се, че не харесвам особено големи събирания. Можем да намерим някое малко. Можем ние да бъдем едно събиране. Ще ви направя едно предсказание. Не сега, мистер Олд. Педифайв, ви искате цигара? Мистер Олд? Мисля, че ще ви хареса една от тези. Ще ви позвъня. Аз съм в указателя. Аз също. А, кой? Гинес? На няколко места. И ще ви срещна. Разбирам, че винаги успявате да получите това, което искате. Лека нощ, мистер Роудс. А защо не? Не ви ли казах достатъчно пъти лека нощ, мистер Роудс? Джек! Джек, мили, къде си? Шила, трябва да направиш нещо за твоята скромност. Аз не съм толкова скромна като тебе. А, никой не може да ти обвини. А, сега трябва да си намеря ключ. Аз ще ти помогна да го намериш. Добър вечер, господин Роудс. Добър вечер, господин Пексворт. Аз ще ти помогна. Търси моя ключ. Добър вечер на вас. Намери го. Браво. Защо не се потрудим да се качим горе, като ти продължаваш да си отдолу? Имаш огледала под тавана. Лошо, лошо момче. Ти трябва да си много активен. О, какъв хубав изглед. Къде е това? Как ще го правим, скъпи? Кажи ми, как би искал? Е, би било чудесно да имам нова риза. Защо да ни караме по-бавно? Ред по ред. Смятам, че ще бъде много по-приятно. Хубаво. Тук ли спиш? Не. Аз спя там горе. Тогава ще останем тук. Почакай. Искам да кажа, не се движи. Thank you.
Чуйте, какво правите тук? Ограбвам ви. Не си отивайте. Шах! Правилно. Мисля, че чу гласове. Разбира се, че чу. Това бяхме ти и аз. Няма никой друг. Правилно. Няма никой друг. Е, добре. Лека нощ. Благодаря ти за една прекрасна вечер. Добра ли бях? Чудесна. Но аз току-що дойдох. Така ли? Така мисля. Пих твърде много, нали? Ти не харесваш това, аз знам. Няма нищо. Дай ми още една възможност. Нека да повърна. Колко нежно. Не трябва да правиш това заради мен. Уолдо, ужасно съжалявам, мила, но се страхувам, че няма да се справя. Моля, сър. Уолдо, ще ми изпратиш ли нова такситата? С удоволствие, сър. Какво искаш да кажеш? Раниха ме през войната, но малко хора знаят за това. Умръзна ми. Малко неприятна работа, но как да я си справям? Аз мога да ти помогна. Нека да опитам. Не. Няма да има смисъл. Трябва да връзвам някои работи, а и батериите са ми изтощени. Ама че хаос. Време е да тръгваш. Кога да ти се обадя? Всеки ден. Добре, сега ще видим. Добрали сте? Ще бъдете ли така вежливи да ми подадете една риза? Предполагам, че тя си е тръгнала вече. Да, отиде в манастир. Ще излезете ли вън или да взема два стола и да седнем вътре? Не искам да изглеждам неблагодарен, но как влязахте? Шперт! Просто така минахте покрай портиера. Портиера спеш. Нещастния Уолдо. От 3 години е свършил, но няма кой да му го каже. Намерихте ли това, което търсихте? Не търсих нещо специално. Освен нещо като съкровище, ако може така да се каже. За да сме квит. Разбирам. Може би търсите това. Как го направихте? Много лесно. Къде са диамантите? Малка бяла кутия, второ чекмедже, отляво, тайно отделение. Как да знам, че не лъжите? Не може да знаете. Каква е вашата игра, мистер Роудс? Не. Думата е мое, леглото е мое и въпросите са мои. Каква е вашата игра? Аз крада неща. Да не сте от фирмата, дразни ме, кради ме. Просто си взимам неща, това е всичко. Защо? Защото е вълнуващо и опасно. Не за пари? Не. О, вие сте клептоманка. Колко гениално. Това е много грубо. Ужасно съжалявам, че не е по-елегантно. Знаете ли защо го правите? Виждате ли, аз имах... ще бъде много дълго. Може би от любов. Внимание, нежност. Вие крадете, за да компенсирате. За да запълните празнотата, която е у вас. Празнота? Да, празнота. Класическият синдром. Може би аз мога да ви помогна. Може би ще си открадна някоя добра книга на тази тема. Не можете още да си тръгнете. Изнудване. Това е първата възможност. Кога ще ви видя пак?
Кога ще е добре за вас? Утре вечерта. Петък е по-добре. Тогава заминава за около 2 седмици. На обяд ще бъде по-лесно. На обяд ще бъде много добре. Ще ви взема около обед, окей? Често ли осигурявате транспорта? Ще бъде приятна изненада за вас. Добра храна ли предпочитате или просто скъпа? И двете. А, да. Може да откриете, че ви трябва това. Сакол Туит, вътрешния джоб, едно от първите места, което проверяваме. Още един път, лека нощ, мистър Роудс. Ало, как мина? Обяд в петък. А, чудесно. Какво великолепно начало. Добре е да отскочиш утре. Около 10. Искам да чуя всички подробности. Много доволен, мила. И много благодарен. Лека нощ, мила. Малко късно за телефонно обаждане. Ситуацията е особена, мила. Звучеше като красавица. Съжалявам, че ти се будих. Такава ли? Красива, бих казал изключително. Сънувах, когато звънна телефона. Средата на август е. Спомниш ли си Южна Франция? Ти ме заведе на почивка. Чудесно беше, нали? Наистина, не особено. Валеше ужасно. Чети ли онази статия във вестника днес? Коя беше? Там пише, че ако не го тренираш, го ликвидираш. Не можем да допуснем това, нали? Не, мила. Добро утро, мис Бърли. Не се обажда на Пил Броу. Четах основното съобщение. Някой телефонирал на кралицата и почнал да диша тежко. Такива работи. Да, сър. Трябва да кажа, мила, че твоя вид ме разведрява. Мога също да кажа, че се чувствам толкова добре, колкото ти изглеждаш. Аз пък се чувствам мръсна и ефтина. Е, да, полицейската работа има такъв ефект. През първата си година почти си скъсах ръцете от мие. Аз не работя в полицията. Ние искаме да не работиш срещу нея. Сега кажи ми, как мина с Роуд? Аз ви казах по телефона. Всичко мина точно по вашия план. Той ми се представя на тържеството и ще се срещнем. Петък? Точно. Великолепно. Смятам, че около една седмица ще е достатъчна. Вие предполагате, разбира се, че той ще иска да ме види отново. Скромността е скучна. Фалшивата скромност ме докарва до кома. Джек Роуд винаги е бил привличан от красиви жени. Твоята значителна красота, плюс духовитост и манер ще го занимава доста време. Достатъчно време да стане мой. Може да не успеете. Не желая да мисля за тази възможност. Виждаш ли, през целия си зрял живот аз съм бил полицай. Но скоро, както се случи с всички, които служат, ще бъда пратен да пасе трева. Задължителното оттегли. Нещо като смъртно наказание за старост. Ще си отида без кимтене. Ако имам единствения човек, който винаги се е изплъзвал, бил съм близо, ужасно близо, но той винаги е бил една крачка напред. Джек Роудс е гениален, той е ловък, а също и твърдо съм убеден, той е най-преуспяващия крадец на диаманти в наше време вън от затвора. И мисълта, че ще бъде принуден да се пенсионирам преди да съм го заловил. Ах, извини ме, увлякох се.
helps to have a captive audience. За гласната публика много помага. Предпочитам да те смятам за сътрудник. А, да, когато полицията приложи натиск, това се нарича сътрудничество. Натиск? Някой до сега казва ли на баща ти, че дъщеря му със своите ловки пръсти може да усложни положението му в правителството? А не съм ли припазвала мама от твоя дълъг нанис провинения? Приятно ми беше да ви видя, инспекторе. Вашите родители в Америка ли живеят? Починали са преди да се родя. Никога не съм им простил за това. Още не сме на края на пистата. Що за глупост? Досадно ще е да ви вземат книжката. Аз нямам книжка. Ще ви струва много пари. Ще ми струва още повече, ако разберат, че автомобилът е краден. Вие сте откраднали тази кола? Да. Чувствам празнота в живота си. Извинете за безпокойството, но сме на път да станем украшение и закалника на този камион. Аз не мисля така. Изплаших ли ви? Ей, как се справям? Отлично. Извинете. Искате да се отървете от мен и колата? Не ми трябват автомобили. Ще чака ли? Ще чака. Чакай. Добре. О, Господи, всичко е влажно. Много мило от ваша страна, но не трябваше. Добре ли сте? Не, мисля, че си натрътих зъбите от тракани. Не се очудвам. Колко тежите? 52 килограма. Човек не може да предполага. Красива къща. Благодаря. Ваша ли е? Къде я откраднахте? Ключът е под изтривалката.
А, много скришно място. Никой не би се сетил за него. Да ви помогна ли да оправите леглото? Не мисля. Можем да си легнем с пижами. Не нося пижами. Можем и с нощници. Не нося и нощница. Нищо ли? Май ще трябва да заставам под студен душ. Ще се видим ли утре? Да. Ние казваме картоф, малко по-различно, аз нещо и домат. Какво ще вземете? Не. Тън е крезен от онова, моля. И малко френско грозде. А и една от тези марангови питки, моля. А за вас, сър, за мен нищо, аз шофирам. Сигурни ли сте, че това е всичко, което искате? Да. Знаете ли защо поръчахте толкова десерт? Гладна за любов? От една партия сме. Седем, 17, 19, 20. Извинете, сър. Да. Имаме нещо ново за доктор Чивърс тази сутрин. Той ни каза почти всичко. Единствено ни каза къде е скрил левия крак на жена си. Продължавайте. Ще бъде от голяма полза да глупите целият труп преди процеса. Да, сър. Кабинета на главният инспектор Уилис. Вашият разговор с мис Кроуни, сър. Донеси досието. Добро утро, мила. Надявам се, че всичко върви добре. Да. Да. И тази нощ също. Това е перфектно. Тогава ще преминем на следващия етап. Имаме и частен график. Точно така. Ти си почти вече там. До чуване. Бил бро да съм с 10 години по-млад. Да, сър. Още 10 години с такава власт. Добър изстрел, сър. Те ви позволяват да готвите тук? Лъжи се, ресторантът е мой. Вкусно ли? Зъбите ми изтръпнаха. Вие сте изключителен. Съвсем нормално. Обичате китайска кухня и си купувате китайски ресторант. Много разумно влагане на капитали. Не трябват много усилия, за да работи както трябва. Вие не обичате много да работите. Достатъчно съм виждал да се работи като дете, гледайки родителите си.
Мислих, че сте сирак. Имах късмет да се здобия с родители, но не съм им казала, че съм ги осиновил. Не обичате да ви разпитват за миналото ви, нали? Миналото ми отекчава. Интересува ме настоящето. Сега. А твоите родители? Обикновени хора ли са? Майка ми беше очарователна. Почина преди 5 години. Баща ми не е така очарователен. Много е студен, освен с непознати, разбира се. Какво прави таткото? Той е в правителството. Високо горе. Много високо горе. Той не е кралицата, нали? Трябва да кажа нещо. Какво? Не тази вечер. Добре. За утре все още остава, нали? Опят влезе. Можем ли да го променим на вечеря? Разбира се. Обичам нощите. Всичките са ваши. Всичките ли? Всичките, с изключение на една. Защо с изключение на една? Много дълга и скучна история. Срещнах се с един мъж на име Максуел Ливи. Имахме продължителни и чудесни мигове, но свърши най-вече, защото жена му не мислеше, че са толкова чудесни. Макс е старши съдружник в Ливи & Ливи, голяма фирма за диаманти в Хетън Гарден. Няколко пъти в годината Макс изпраща необработени диаманти за около милион в Антверпен за обработка в работилниците там. Един от куриерите му занася диамантите на някакво централно място, където събират всички пратки. Идеята е всичко да бъде много тайно, за да не се научи часа и датата на заминаване на пратката. Права сте. Това е дълга и скучна история. Във връзка има това с нас. Макс винаги ми се обажда вечерта преди заминаване на пратката. Чита, че като спи с мен, му носи късмет. Сигурно е, че не би му навредило. Не би ли си задоволил с заешко кръче? Щастлив си този Максуел, лейди. Да, всички тези диаманти. Нямах предвид това. Няма да спя с него. Само ще се срещнем. Лека нощ. Може би аз ще трябва да спя с госпожа Ливи. За късмет. Надявах се да те зваря вкъщи и прескочих да чуя текущия доклад. Колко мило, че идвате. Моля, влезте, инспекторе. Ти веднъж представи себе си за класната публика. Говорихме за честна игра. Аз му разказвам за Максуел Ливи. Колко ли ще де? Пратките до Антверпен. Той въобще не се заинтересува. Но той не трябва да е много ентусиазиран. Това ще го покаже такъв, какъвто знам, че той. Сигурна съм, че той не е такъв, за какъвто го смятате, инспекторе. Сигурна? Той има всичко, каквото човек би могъл да поиска. Това въобще няма значение. Казахте, че от всички големи кръци света този е най-надарени. Той не само знаят блестящо да опира, но и успешно да пласира пляската. Не разбирам защо успешното пласиране е едва ли не по-важно от кражбата. Светът е претъпкан с дами и господа с леки пръсти,
които реализират една незначителна част от стойността на стоката, отходната от тях с такъв труд. Джек Роудс е изключение. Благодарение на връзките си, той получава пълната стойност на плячката. Той действително е вале Каро. Сигурна съм, че не го интересува никакво престъпление. Големите майстори не се отказват в разцвета на силата си. Той няма още 40, но с този нанищ успех няма шанс да остави палитрата, да захвърли лъка, да предаде щеката, както се казва. Това, което мисля, че ще стане, е, че много скоро той ще опита дали не си потърсено от стария си приятел Джек Ли. И не е ли време той да ти се обади? Когато това стане, ще знаем, че е лапнал стъпта. Ще го оставя да се движи на въдицата, защото аз ще ти дам датата на поредната пратка за Африка. Ти ще я съобщиш на Роудс и той ще се активизира, което, разбира се, ще активизира мен. Вижте, аз направих каквото казах, че подадах му информация, която искам. Вие го накарайте да ограби куриера. Да ограби куриера? О, милото ми момиче, когато знае датата, да не мислиш, че Роудс ще се задоволи с едно бъбриче, когато може да има цялото ядене. След като има датата, той ще постигне на общата пратка от диамант. Ние имаме работа с майстор. При толкова полиция и охрана, дали ще се опита? Има му най-голямо доверие, както на теб, мила. И ви ли смущава, че изнудването е незаконна проява? Полицията непрекъснато нарушава закона. Това е един от многото начини, с които да защитава. Но ти давам думата си. Помогни ми с Роудс, изчистим досието. Трябва да внимаваш с тези очи. Могат да се таксуват като нападение със смъртоносно оръжие. Това ли е дамата, която спи гола? Мисля, че имахме среща тази вечер. Имахме, но нещо се случи. Виждате ли, познавам една жена, която вечерта преди да се състезава хрътката й, ми се обажда. И аз си говоря мръсни думи по телефона. Носи късмет. Добре казано. Взете ли сте утре? Не, ще бъда свободна. Чудесно. Сензационно. Ще ви взема около 1 часа. Ще чакам. Впрочем, радвам се, че се обадихте. Разбира се, че се радвате. Дочуване. Довиждане. Конърс, първи гейм, първи сет. Искате ли ягоди шампанско? Казах ли, че нещо има? Не, но мислите много високо. Въпрос на настроение. Идва или си отива? Идва ли или си отива? Отива си. А, мисля, че трябва да вземем това. Джек! Hello, Ronnie! Center court, aren't you? Yes, I told you it was there. Джулиан Бромли, Джек Роудс, искам да се запознаете с Максуел Ливи. Мис Бромли? Мистер Ливи? Мистер Роудс? Мистер Роудс?
голямо удоволствие. Казаха ми, че притежавате най-добри китайски ресторант в Лондон, мистер Роудс. Това го казвам на всички. Направим замяна. Един китайски обяд за една пратка диамант. Страшни. Впрочем, мислихме да видим към шести кора да видим как върви младата Трейси Остин. Защо и вие двамата не дойдете с нас? Тръгвайте, аз ще дойда. Отлично, играете ли тенис, мис Бромли? Не, аз наистина не знам. О, ясно. Красивата беше просто красива. Разбирам защо жените го намират привлекателно. Чувам, че е много симпатичен. Какво? Казах, разбирам защо жените го намират привлекателно. Не, вие казахте, че чувате. Точно. Какво искате да кажете с това? Вие току-що го срещнахте. Ние говорим за Максуел Ливи. Говорех. Ти току-що го срещна заедно с твоя приятел Рони Тейлор. Не. Ти срещна Максуел Ливи. Аз срещам Ричард. Чудесно момче, Питър. Не успял актьор по професия, никога нищо не е успявал. Рони твърди, че се е родил неудачно. Актьор? Двамата. От години са венчани, но колкото знае, няма деца. Срамота е при усилията, които полагат. Абсолютно излагащо. Да не сте го не е да играе тази роля. Разбира се, че го не е. За 50 лири право на тялото ми, след като умра. Как разбрахте, че не го познавам? Когато ми разказахте тази история, че спите с него за късмет. Надявах се да не е вярно. Ей, Джини? Познавате ли, че ми главния инспектор Уилис? Защо? Защото той ви познава изключително добре. Той отдавна ми е разкрил. Никога нищо не предприе. Мислих, че просто си играе с мен. Не знаех какво иска. Това се налича любовната игра на полицая. Той наистина изглежда удохотворен, когато обсъжда. Както и да е. Преди около месец той ми каза, че ще организира срещата ни. Той знаеше, че ще бъдеш на тържеството на Ллойд Палмър. Как те вкара там? Бащата на Палмър и баща ми са стари приятели. Имат много общи липси на чувства. Беше лесно да бъда поканена. Открадването на диаманти на горния етаж? Това го направих на своя глава. Разбирам. Какво прави ли с толкова сигурен по отношение на мен? Много неща. При вашата поява изчезват диаманти, успехът ви в бизнеса, парите, идващи от неизвестни източници. Ще мога ли да кажа нещо, на което да повярвате от сега нататък? Що да вярвам? Не бяхте откровенна с мен за нищо. Чувствата ми към вас са откровенни. Думи бяхте луда за мен, а съзнанието искахте да ме прати в затвора. Не бъдете глупав, това е последното нещо, което искам. Не мисля, че Уилис иска да ми изпрати на летен лагер. Сега какво? Кажете на вашия приятел Уилис, че не съм споменавал и дума за Хатен Гарден. Ей? Тогава той казва на баща ми за вашите проблеми и ви отивате направо в затвора. Очарователен до край. Защо не спас мен? Моля? Сигурен съм, че Уилис го е предложил. Това винаги се съдържаше в нещата, които казваше. Щеше да му бъде много удобно. И ти залегна върху задачата, или по-скоро не залегна. Защо? Защото не мога да върша това, ако не го чувствам. Не го ли чувствам? Уилис ме използваше, защото знаеше за слабостите към жени. Симпатии. Симпатии. Нямам намерение да бъда прибавена към един списък, който сигурно е много дълъг. Направих каквото можах. Като се вземе предвид всички неща, по-добре е да влезеш. О,
господи, това е по-добре от кражбата. Но и другото си има силните страни. Да, наистина. Можеш ли да ми кажеш нещо? Готово. Ако този ужасен Кери Грантов ход не беше успешен, имаш ли друг в резерв? Разбира се, моя безотказен трик. Какво е това? Е, добре. Ако засека някоя жена на парти, наистина красива, като теб, наистина красива, аз се присланчам към нея и казвам: извинете, но невъзможно бе да ни забележи, че вие никога не сте били сексуално задоволена, нали? Тя казва: о, колко скучно, и подминава. След няколко минути аз пак се приближавам и питам: някога припадали ли сте? Пак минават няколко минути, любопитството ѝ е повишено. Тя се приближава и казва: какво разбирате под припадане? Аз казвам: в края на сексуалното упражнение вие припадате. Защото с мен те всички, всички припадат. Веднага. Но аз не припаднах. А, това се случва за първи път. Инспектор Уилис, ужасно би харесал това. Да. Ние му дължим нещо за това, че ни срещна. Нещо специално. Какво предлагаш? Хатън Гарден. Ти си луд? Не, не съм. Единствената причина, поради която до сега не съм поставил въпроса за тези диаманти, е, че никога не съм знал точната дата на изпращането им в Антверпен. Ти си точно такъв, какъвто ти описа той, нали? Малко по-добър. Аз съм колекционер на диаманти. Особено диаманти, които други хора вече са колекционирали. И никога не си залавен. Роуч, 12. Нула. На кой телефонираш? На Уилис. Телефонираш на Уилис? Ти се обади на Уилис. Защо да му се обадя? Защо шепнеш, като още не си набрала? Защо да му се обаждам? Кажи му, че съм споменал името Максуел Ливи. Просто така изневиделица. Звъни! Всъщност аз няма да знам. Всъщност ти няма да участваш. Все още звъни. Да вземем по чаша, искаш ли? Не ни трябва това. Не знам дали мога да се справя. Тази дата ми трябва. Тогава научи си я сам, защото аз няма да направя нищо, което може да те вкара в затвора за винаги. И освен това не искам да умра на електрическия стол. Няма да бъдеш екзекутиран. Освен това, ако получаваш такъв заряд при открадването на диаманти необици, помисли само за удоволствието, което ще получиш, като откраднеш диаманти за 30 милиона долара. И така вчера Роудс най-после попита за мистер Ливи. Никога не съм казвала това. Абсолютно очевидно от твоето бунтовно изражение. Е, добре, попита, но си го хващайте сам, защото аз приключвам. Разбирам. Тогава не ми остава нищо друго, освен да поговоря с... Баща ми, стигнах до едно заключение, инспекторе. Правителството и той няма да тъгува толкова много един за друг. Така че мисля, ще бъде добра идея да поговорите с него и да изчистим всичко. Съжалявам, но така смятам и нямам никакво намерение да съобщавам датата на изпращането. Е, нека го кажа по друг начин. Значат ли нещо за теб имената Хеладей, Драмингтън, Кинзли и Ормфилд? Не, не ви разбирам. Те всички са женски затвори от общия значителен брой такива заведения в страната. Трябва да ти обърна внимание, че те имат нещо общо. Те всички са отровно неприятни. Ще се справя някак. Да. Позволи ми да ти обрисувам една привлекателна картинка.
Там, където ще идиш, имат най-странни схващания за гостоприемство. Първо ти обръсват главата. След това те обезвашават, нахранват те с нещо, което изгладнял крокодил ще откаже. След това те заключват през нощта с недружелюбни лесбийки и ти си имаш твое лично нощно гърне под иглото. Много е неприятно. Знам ето защо. Те приканвам да размислиш и си спестиш цялата тази мъка, като предадеш датата на Родс. Не бързай, помисли добре. Без да бързам и помислих добре. И? Реших да си спестя цялата тази мъка и ще предам датата. Великолепно. Кога е? Ще научи след ден-два. Сега тръгвай. А, инспекторе, помислих, че мога да ви направя един малък подарък. Едно котенце. Голямо удоволствие да го удушиш добре. Чак, трябва да кажа, не виждам смисъла да гледаш толкова тези карти и схеми, тъй като не можем да успеем. Много просто, нямаме датата. Наистина ли смяташ, че не знам това? Май вече не ставам много за тези работи. Найджел, след тази работа се отказвам и завинаги. Ще се оженим за добри момичета, ще отглеждаме деца, ще напълнение, ще пием порто. Аз обичам порто. Чак, ще ни трябва $1 милион, може би повече. Какво от това? Ще направим? $30 милиона. Може би повече. Не разбираш ли, всъщност няма... Иди отвори вратата, молите се. Найджел Лофти. Да. Джилиан Бромли. Здравейте. Много съм слушала за вас. А пък аз никога не съм чул нищо за вас. Здравей, Джили. Здравей. Искаш ли да ме хорче? С удоволствие. Добре ли мина? Да, добре беше. Извини ме. За какво говорихме? А, датата. Мис Бромли ще ни даде датата. Ще ни дадеш датата, нали? Да. Да, ще даде. И откъде ще научиш? Предполагам, че от Хетън Гарден. Не, от Скотланд Ярд. А, добре, не ми казай повече. Виждаш ли, аз имам един голям почитател Скотланд Ярд. Той ще отиде за риба. Датата е стръвта, аз съм рибът. Джек, онзи ден четах за един човек в Америка, който е използвал компютър, за да открадне $10 милиона от няколко сметки швейцарска банка. Някой вид ще направи някаква кана. Слушаш ли? Да. А, когато взел парите, прехвърлил ги в чужбина и купил за 10 милиона... Искаш ли кафе? За 10 милиона черно, без захар, диаманти за 10 милиона. Изнесъл ги на пазара... Сандвич, бисквита? Когато ги изнесъл на пазара, открил, че струват 13 милиона. Но тук добре. След това опитал да ги обърне обратно в пари и тогава го заловили. Ще ни трябват паспорти. Не си чула една дума, нали? Е, добре, паспорти, какво име? Нещо екзотично. Е, Джек, няма да правиш някой твоето номера, нали? Е, добре. Какво друго? Радист? Твой приятел Фергюсън? С който сте били радисти? Вън е от играта за вече 10 години. Обаче и начага. Пилот? Курц Мила. Последното, което чух, че при нас немец е в Африка. Не знае, че е нацист. Кой се интересува? Той е дяволски добър пилот. Ей, малко хора познават Амстердам така добре. Ще бъде твърди горещо. Това може би е глупав въпрос, но ако успеем, как ще превърнем камъните в пари? Но точно в това Джек е най-добър. Аз не мисля така. Благодаря. Да започваме пак работа, моля. We'll be right back.
Hello? Ало? Ало, обажда се, това е пътешественик от Германия. Как си? Много по-добре, откакто звънна телефона. Чудесно, обаждам се при първа възможност. Имах обаждане преди твоето. Моя приятел най-после ми се обади и иска да се видим на 28 в 11 часа. На 28? Той ми има голямо доверие. Та това е една седмица. Мислиш ли, че ще можеш? Разбира се, че ще мога. Джак? Да? Наистина ми липсваш. В леглото ли си? Да. Без нощница? Не. Без пижама? Също не. Защо не се срещнем в Париж до вечера? Площатът е не? Наистина ли? 9 часа. Ще бъда там. Ще бъда там. Джилиан? Да? Ела както си. Абсолютно. Бай-бай. Rhodes, my friend. Good to see you. Good to see you. If it is Rhodes, it must be diamonds, yeah? Still smart as a whip. When is the job? Soon. London. It is London? It starts in London, and you fly over the channel. You know how many times I fly the channel? Oh, many times. But this time you won't be carrying any bombs. Won't be nearly as much fun, but then you'll go a lot faster. We dropped more bombs last time. Different story. Well, you can't win them all. We don't win any of them. You gotta promise not to strafe any civilians. Always the jokes, huh? What do I fly? HS-125. HS-125. Nice plane. Alone? I need a radio, man. No. I am very good with radio. I don't know how to tell you this, but... You have a German accent. What German accent? I already have another man. Okay, whatever you say. Who else have you found? Nigel Lawton. Good man. Please, one more question. $3 million. What is my share? That is your share. $3 million? You serious? Yes. I have no words. I need you in London tomorrow. Tomorrow? I will already be there one day. Здравей, приятелче! Здравей, запознай се с Джилиан Бромли.
Мислим, че още армията за спасението ти прави дрехите. Ти имитираш, че свириш на пиано. Защо той е толкова лош с мен? Защо е толкова лош с мен? Домъчнял ме за шегите. Много време на Джек, но и още така, харесва ли ти Париж? Е, хората са кротки и аз съм добре, не мога да се оплача. По-добре да опиташ малко в Лондон. Някое специално място в Лондон? Хатън Гарден. Някой ще загуби малко стока. Цялата. Много амбициозен този човек. Човек трябва да израсне. Кой друг е в играта? Найджел. Обичам го. Кой друг? Курц Милър. Познавам ли го? Ти нали беше в немската армия? Какво ще ти кажеш? Участваш ли? Кажи ми за надниците. Плюс-минус някой шилинг. 30 милиона долара. Получаваш 10%. А обяд даваш ли? Имаш го. Добре. Добре, ще позвоня. Човек е истински работодател. Абсолютно. Познаваш ли го отдавна? Да. Защо никога не е залавян? Дяволски умен е. Какво би се случило, ако някой му пречи? Даже не си мисли за това, бейби. Сем, мислях, че съм ти учил да не го свириш силно. Съжалявам, шефе. Трябва да хвана самолет за Амстердам. Обади се на Найджел, той ще даде всички подробности. Красив град Амстердам. Всички лодки идват тук на ваканция. Найджел казва, че Дегуи е най-добрият шофьор в Европа и добре познава града. Аз карам бързо. Знам. Ти ще искаш да караш, но си твърди камикадзе за мен. Защо не оставим работата на професионалист? Тук магазините до късно ли са отворени? Не се лъжи от червените светлини. Тук има само масажни зали, кожени къмшици, хомоти и френски уроци. Всичко необходимо в комплект. Е, пристигнахме. Знаеш ли кое винаги ме очудва? Някои от тези момичета са много шик и елегантни. Мистер Дегуие. Влез, седнете. Не бих седнал там, можеш да пипнеш нещо. Не знам какво те хващат. Здравейте. Здравейте, мога ли да ви помогна? Само чакаме. Искате да ми видите? Дегуие? Имате някаква работа тук? Някой за нас, за вас двамата? Или ще гледате, или какво? Не, нещо, малко по-различно всъщност. Както пожелаете. Ако ми го покажете веднъж, можем да го направим. Аз съм Джек Роудс. Господи! Седнете. Ще говорим. Не може ли да отидем някъде на по-скришно? Не могат да чуват. А тя е мъртва над кръста. И така. Трябва ви шофьор. Точно. Говорим за много пари. Да. Трябва ли ви нещо друго? Искате ли да изчезнат хора? Временно или постоянно? Аз мога да ги правя двата трика. Вие ги имате много. Харесва ми. А тероризъм? И това ли ви харесва? Тероризъм е опасна дума. Предпочитам наемника. Какво мислите? Мисля, че не ми харесвате. Познавам ви от няколко минути, но вече не ми харесвате от години. Да тръгваме. Вие дойдохте тук, за да ме обиждате? Не, просто така стана. Мърдей. Или какво? Не искам бой в публичен дом, а ти? Създава много смут. Вие не искате да сте сози, нали? Не предизвиквай съдбата. Какво лице имате? Ако работите за мен, може да се пенсионирам. Сърл, побързай! Закуската пак истина. Сърл, не ти харесвам връзката. Но ти ми я купи, нали? За да си във форма.
Сър, погледни вестника. Има ли нещо? Датата. Пак и на първа страница. След 25, още 6 дни и ти приключва с полицията. Да се надяваме, че с фойерверки на славата. Последни случаи. Венецът на кариерата ми. Ха, каква ще е разликата? Това е свързано с нещо свещено. Сър, говориш глупости, както обикновенно. Отнася се за святата собственост. От всички престъпления, на които е способен човекът, наистина най-много ме възмущава нарушаването на собствеността. Независимо дали се касае за убийство, изнасилване, отличане или поведение. Отвратително. Колкото и да е ценен, животът умира. Само имуществото живее вечно. Сега, човек, когато смятам да арестувам, има намерение да се насочи към нещо, което ние считаме за най-ценното имущество. Диамантите. Най-скъпата ни, най-благородна и най-пряка връзка с недрата на планетата. Мръсен педераст. Да, мила. Аз ще се обадя. Почакайте за момент. Пил Броуе казва, че е нещо важно. Здравей, Бил Броу. Какво? Не е възможно. Кажи им, че дам веднага. Ще се срещнем там. Неприятно сте ли, мили? Кажи катастрофа. Страхувам се, но е окончателно, инспекторе. Диамантният дом реши да изпрати пратката на 10 следващия месец, без на 28. Мога ли да ви напомня, сър, за многото анонимни съобщения, които вече сме получавали, но никога толкова скоро преди изпращането и никога толкова точно за Хетън Гарден. Какво точно каза лицето на 28? Каза само да сме на штрек за неприятности около 28, това не стига. Искам да ви уверя, сър, че нищо няма да се случи. Аз лично ще бъда при пратката при изпращането и от летище Лутон. Тогава ще отлете преди нея в Антверпен и ще осигуря пристигането и там. Защо не летите изпратката през целия път, инспекторе? Искам да съм сигурен, че белгийската полиция е взела всички възможни мерки от тяхна страна. Надявам се, инспекторе, че не приемате това лекомислено. Най-настоятелно апелирам, сър, да не променяте датата. Ако веднъж направите това, диамантиният дом ще трябва да прави разписанието си, диктувано от разни клюки. Дайте ни един час. Инспектор Уилис? Да, Пил Броу. Точно имахме обаждане от диамантиния дом, сър. 28-ми е. Ага. Доволен ли сте, сър? Разбира се, че съм доволен. Просто сега не ми е до викове. Имате ли представа, сър, кой може да ги е предупредил? Да, имам. Аз ги предупредих. Вие, сър, как иначе ще ги получим максималната охрана, която ни трябва? Вие сте гений, сър. 100% гений. Още няколко дни ще стана 100% пенсиониран гений. Сър, няма вече ловение на злодеи, няма седението късно, топлите пантофи и лулата. Заслушване, ударите на идиотския подилник на камината и в мисис Улис, разбира се. Но преди да се случи това, ще пипна Роудс. Мисълта за гниенето му в затвора може да направи гниенето ми вкъщи по-поносимо. Да, вярно, сър. Какво е намислил? Знам, че е бил в Германия и Париж и се е срещал с Мила и Фергюсън. Но той па може да иска от един инженер, един пианист. Отговорът на такъв въпрос е абсолютно нищо, но може много да иска от биш пилот и биш радист. Не отговаряй. Отдавна не съм бил с тебе. Аз съм твърди стар да играя котката, а ти си твърди красива за мишка. Обещахте да ме оставите на мира. Ще спазя това обещание. Искам да кажа, че не сте спрели да го нарушавате. Точно така. И ти даде датата на Роудс? Да. И? Няма и. Това е края. Сте ли говорили пак за това? Не. Искам да кажа, че просто започнахте да прескачате от държава в държава. Как знаете за това? Знам, защото кралската полиция и кралските имигрантски служби работят за една и съща кралица. Защо отиде той в Германия? Не знам. Имаш ли представа защо ти се присъедни към него в Париж Амстердам? Предполагам, че той ме намира за привлекателна, ако си спомняте. Да, къде отидахте в Амстердам?
Отидох в квартала с червените фенери. Намерих едно изключително хубаво малко заведение. А къде беше Роуз по време на това запознаване с изкуството? Беше с мен. През цялото време? Да. Знаеш, че лъжиш? Както обичате. Още ли се бунтуваш? Е, в случай, че трябва да ти подсиля отслабналия ентусиазъм за малкия ни проект, позволи ми да ти гарантирам, че женските затвори не са си променили на една йота от последния ни разговор. Още едно притискане. Не мисля, че можете да го хванете въобще, така че мога да ви кажа. Той отиде в тези държави, за да намери помощници. Не знам с кого се е срещал, защото останах да получа от вас датата. Кога планира да ги открадне? Здравей! Здравей! Да се върна ли? О, не, точно на време, за да се запознае с някой. О! Главен инспектор Уилис, Джек Роудс. Здравейте, мистер Роудс. Главен инспектор... Е, само инспектор е напълно достатъчно. Главен винаги ми създава някакво племенно усещане. Инспекторът е семейен приятел. Познавам Джилин от момиченце, когато крадеше изкъщи. Не екскурзи ли си тук, мистер Роудс? Не, всъщност съм постоянно пребиваващ. Какво? Влагата, дъждецът ли ви омайват? Не, аз съм един от приятелите на лошия английски климат. Това е добре. Много вълнуващи предизвикателства има тук, а вие обичате добро предизвикателство. Ако цената е добра, харесвам. Да. Съжалявам, но трябва да се връщам в Ярда. Вашата работа трябва да е много вълнуваща. Е, шаблона най-вече. Но има и удовлетворение. Или поне имаше, ще се пенсионираме след няколко дни. А, мандатно за нещастие. Какво е това? Очевидно съм проявил лошия вкус да остаря вместо да умра на работата. Едва ли е честно, искам да кажа, просто да се оттеглите, а другия трябва да стане богатото с закони лошо момче. Точно така. Не е честно и за мен, трябва да се оттегля с една жалка пенсия. Ще ми бъде мъчно за всичко, за престъпниците, аморалността, измамата, нещата, които дават смисъл на живота. Е, не трябва да се оплакам, починал съм почти всичко. Много ли са главите на стената? Чух винаги смята, че има място за още една. Надявам се да ви срещна пак. Сигурен съм в това. Бихте ли били мой гост? Колко вежливо. Вашият ресторант? Хората казват, че храната е добра за ядене. Може би ще ви повярвам. Ако вие се озовете близо до Скотланд Ярд преди края на седмицата, защо не се обадите? Ще се радвам да го разгледам. Ще се радвам да ви го покажа. Довиждане, инспекторе. Аз ще изляза сам. Дай поздрави на баща си. Да подривите цялото тяло, за да ми сними отпечатъците. Господи, ама че шега. Изглежда не си даваш сметка колко много му трябваш. Давам си, очаквам да го срещна пак. Знаеш ли какво? Желаете. Кога? Сега. Къде? Където иде. Трябва да се обади по телефона. Разрешение ли ти трябва? Умно. Найджел! Трябва да говоря бързо, Найджел. Трябва ми колата. Уреди ли това? Добре. Имам шофьор. Най-добрият. Пакистанската, арабската ситуация. Знаеш, там имам тези работи. Отлично. Ще ти се обадя за това, Найджел. Нещо възникне. Джек. Hello,
Здравей, Найджел! Доброто, мис Браун! Здравейте! Те, аха, как се разбират? Милър и Фърги? Да, Милър го обича. Мисля, че е заради темите му очила. Имаш ли достатъчно подробности? Мисля, че много. Радио? Да. Проблеми с намиране на самолета? Не, човек си има приятели. Ето нашия договор. Ще ти бъде приятно да видиш, че ние сме панамска корпорация. Седалище в Бейрут с лихтенщайнска грамота. Не забравихте ли да впишете кръци на диаманти? Не, попълних контрабандисти на наркотици. Не исках да се буде подозрение. Много разумно. Здравей, Фърги! Ей, Джек, как сте? Как намирате самолета? Отличен! Красив е като Стайнуей. Радвам се да те видя. Спомниш ли си Джилиан? Здравейте, мис Бромли. Срещаме се отново. Да. Курт Мила, Джилиан Бромли. Здравейте. Той не говори много. Джек, кога ще ми кажеш датата? В дни преди лудорията. Не е много спортсменско. Какво има? Нямаш ли недоверие? Прав си. 28-ми е. Господи, това е утре! Това е деня преди лудорията. Мис Бромли участва ли с нас в това? Без мис Бромли няма да има това. А, така ли? О, абсолютно! Какво каза? Какво каза? Мисля, че иска да ти скочи. Британски въздушни линии, полет 076, пристигащ от Лондон. Добре дошли в Антверпен. Мусю Шарма, правилно, мистер Шарма, да, мога ли да ви помогна с нещо, сър? Това жена ли ви? Да, това е жена ми, да, това е жена ми, да, сър. Да свали вуала. Свали вуала, мила, тя е срамежлива до скромност. Благодаря ви за прилежното подпечатане на паспортите ни. Добър ден. Това беше най-лошия Питър Селърс, който някога съм чувала. Не правих Питър Селърс, правих как Питър Селърс имитира Омар Шериф. Инспектор Вендервелтс. Хората, които подозирате, са под строго наблюдение. Агентите ми проследиха двойката. Защо да не ги арестуваме? Защото още няма доказателства срещу тях. Ако диамантите изчезнат някъде, предполагам, че ще бъде в Антверпен, някъде между летището и пристигането им в града. Но защо мислите, че диамантите са в опасност? Имате вътрешна информация? Може би имате сведения? Инстинкт, инспекторе. Най-доброто качество на полицая, позволяващо му да мисли като престъпник. Само моля за разрешение да съм в течение на случая. На случая? Но ако казвате, че няма доказателство, тогава няма и случай. Разбира се, исках да кажа в течение на случая, в случай, че има случай. Ако ми разбирате, господи. Вижте, след като съм абсолютно сигурен, че диамантите са тръгнали безопасно от Хетингарден, ще отидя преди тях до Антверпен и ще срещна с вас на летището при пристигането. Имам ли вашето съдействие? Бъдете сигурен. Ще направя всичко възможно, за да осигуря пратката. Удоволствие беше да говоря с вас, инспектор. Човекът е луд. Лека нощ.
Още една пратка готова за изпращане. Това прави всичко съвсем обикновено. Да, сър. Не искам да бъда невъзпитана, но какво точно правим тук? Ние сме в Холандия. Мислих да ти покажа една вятърна мелница. Видял ли си една? Видял си всички. Вярно. Какво означава това? Това е което шофираш ти и то влиза в летището. И да се надявам и излиза. Как е попаднало тук? Найджел го реди. А, той е сръчен мъж. И умен. Той има правило убива, за да живее. От тук нататък става опасно. Така че ако искаш вън, сега е момента да го кажеш. Когато каза вън, какво имаш предвид? Ти ще ми кажеш. Какъв е моят дял от това? Очарователна, док. Край. Ти нищо не си ми казал за това. Аз не знам какво ще се случи. Никога не казвам всичко на никой. Никога? Ако бях ти казал всичко, щеше да умреш от страх. Съмнявам се. Още нещо. Какво? Обичам те. Диамантите си товарят в момента. Чеш ли да след малко? Готова е, сър. Държи я на разположение за такива случаи. Много добре. Тук ще говорих с инспектор Вендервелт. Нашата двойка е под наблюдение в хотела. Отлично, сър. И аз трябва да тръгна за Антверпен. Успешен лов, сър. Само спокойно. Имаме време. Трябва да кажа бързо до летището. Не се паникьосвай. Найджел, силно и ясно. Голф! Браво! Браво! Браво!
Then go. Майката е в родилното отделение. Ти каза майката? Казах майката. Майката очаква близнаци. Майката е на път към родилна зала. Ромео Танго готов за излитане. Ромео Танго разрешен за излитане. Удобен вятър 005. 1 до 3 възела. Ромео Танго тръгва. Майката роди. ТР е 1. Завърти. Е 2. Дигни. Дигне. Дигнато. Дигнато. Продължаваме средната точка. Трябва да сме близо, когато Лондон ни приключи на Антверпен. Те са някъде тук. Между нас и тях има само едно небе. Право, Голф Ромео Танго, тук е Антверпен. Антверпен, тук е Голф Ромео Танго. Ромео Танго, имаме критична ситуация. Летището е затворено. Отклонете към Амстердам. Антверпен, тук е Ромео Танго. Отклоняваме към Амстердам. Дай ми курс Амстердам. Четвърти път последните 3 месеца не отклонява. Новия курс е 067. Амстердам, тук е гол. Браво, браво, Ромео Танго. Отклоняваме се от Антверпен. Ще трябва да се размърдаш, ако искаме да стигнем до Антверпен, преди да стигнем до Амстердам. Какво да направим? О, по дяволите. Thank you.
вкара и към далечната част на пистата. Бонжур, инспекторе, бонжур. Пратката пътува в безопасност. Аз си изпратих, почти сме приключили. Точно на време. Какво ще правим сега? Ще чакаме. Добро утро, Антверп. Тук е гол. Браво, браво, Ромео Танго. Ромео Танго, чувам. Писта 6. Ясно? Вятърът е юго-западен. Колесника долу, колесника долу. Три зелени. До тук добре. Почти сме успели. Амстердам, тук е гол, брадо, брадо, Ромео Танго. Ромео Танго, кажете. Амстердам, тук е гол, брадо, брадо, Ромео Танго. Искаме разрешение за кацане. Ромео Танго, Роджа, чисто за приземяване. Писта 1, 7, ляво. Вятър е юго-западен, 7 възли. Колесника долу. Три зелени. Добре, тръгваме, красавици. Това. Прилича на някаква проверка за безопасност. Преди никога не сме спирали тук. Не ми харесва. Какво става там отзад? Бежи се, бежи се, бежи се! Някой нарани ли се? Само гордостта им. Какво? Хвърли ми едно камъче. Взехте ли шофьорски си изпит, мис Бравли? Басирам се, че ще го взема.
така, инспекторе? Страхът ми изглежда е бил за нищо. Всички са кварц. Абсолютно без стойност. По дяволите. Наближаваме разклон на пъти. Искам да завиж надясно. Мистер Роуз, това не съм го казвала преди, но аз ви обичам толкова много. Благодаря ти, мила. Сега надясно. Те са накрая. Почти спечелихме, мила. Колко жалко, точно свикнах с това. Стрели, бебе, ние сме тук. Току-що минахте шофьорски си изпит. Ти ще кажеш. Окей, давай към рая. Излизаш ли? Да. Със всичко това? Няма да се връщам. Можеш да се свържеш с адвоката ми. Ти ми напускаш? Колко впечатляващо разсъждение. Мога ли да попитам защо се реши така внезапно? Не е внезапно. Защо да остана с теб, един бивш главен инспектор, посмешище на цялата страна? Заради милостта, може би? Милостта започва в чужбина. Препоръчено писмо за главния инспектор? Бившият главен инспектор. Съжалявам за това, мисис Уилис. Бившата мисис Уилис. Ваше кралско височество? С Богом, сър. Това е за нас и покойният инспектор Уилис. Ти трябва да си отворил онази кутия. И аз не издържа. Толкова е красив, мили. Трябва да е голям почти като звездата на Индия. Thank you.
Това трябва да е най-тъпото и идиотско нещо, което някога е извършено от мъж. Кварц. Кварц. Какво? Всички са кварц. Всичко, което взехме от Амстердам, е кварц. Имам въпрос, но трябва да ми обясниш много внимателно. Пратката в Антверпен беше кварц, така ли? Така. Пратката, която ние взехме в Амстердам, беше също кварц. Да. Ето въпроса ми. Къде са диамантите? Здравейте, здравейте, пътник ли сте? Да, само в първа класа. Никакви проблеми с митниците? Никакви. Още имам карта си от Скотланд Ярд. Спомните ли си мис Бромли? А, мис Бромли, колко хубаво е, че ви виждам отново. Опитах се да обясня на мис Бромли къде са диамантите. Да, диамантите са у мен. У него са диамантите. А тук съм, за да ги продам на мистер Роуд. У вас диамантите? Като главен инспектор имам добрата възможност да подменям нещата. Той извърши идеалното престъпление с едно изключение. Не знае на кого да продаде диамантите. Вярно. Ако тръгна да търся посредници, те с удоволствие ще ми издадат. Не мога да повярвам в това. Колко искате за диамантите? Бихте ли приели сумата от 1 милион долара за справедлива? Не, не смятам. Не смятам, че 1 милион долара е справедливо. Мисля, че 3 милиона долара е справедливо. Нека да кажа това. Предпочитам вашата дефиниция за справедливост. Мислех си, че ще приемете. Може ли вие да сте били конспиратори през цялото време? Не, ние не конспирирахме. Може да кажеш, че сме неконспириращи конспиратори. Например, той знаеше, че в Антверпен няма да има диаманти. Трябваше да видите изражението ми на ужас, на унижение. Мисля, че добре го направих. Да, обзалагам се, че добре сте го направили. Вие също се справихте добре. Открих всичко, което ви искате да открия. Пилота, радиста, с други думи, втория самолет. А Амстердам? Това е единственият друг диамантен център. Мили, кое ти помогна да разбереш играта? Първо, манията да ме хвали. После, връзката ни, двойната игра и тази скучна история с Максуел Ливи. Вие скоро се досетахте, нали? Колко скоро? Почти мигновенно. Да, това е скоро. И вие си разменихте сигнали в жилището ми. Да. Искате ли шампанско? Благодаря. Значи, фактът, че инспекторът замина за Антверпен, ти подсказа да направиш това в Амстердам, като през цялото време не беше сигурен, че диамантите, които взимаме, са истински. Така ли? Не е така, бях абсолютно сигурен. Неизвестно лице продава фалшиви диаманти, подменя ги с други фалшиви, които вече са откраднати. Перфектно. Винаги съм обичал перфектното. Господи, ти успя да откраднеш диаманти за 30 милиона долара. Да, но 30 милиона долара не струва това, което струваха.